Здравейте отново! Аз съм Петю и това е видео, в което ще ви съобщя, че имам нов профил и че завърших 3-ти клас. Въпреки това ме включват в курсове за 4-ти или 5-ти по рисуване и по пеене. Радвам се за резултатите ми, завърших с шестица, от текущите оценки не съм имал нито една птица. Единствена аз от класа. Характеристиките са много добри. И даже получих грамота за отличен ученик. Няколко деца от нашия клас челиха, 6, от които аз съм единия. И главно искам да ви съобщя с този видео, че имам нов профил и че ще се радвам да се абонирате и за него, за да правя повече видеота в този, отколкото в онзи предишния. И това е за видеото. Сигурно после ще кача видео с въпроси и едно друго видео, което вие ще видите какво е. И в крайна сметка е това. Надявам се да ви е харесало съобщението. То по-скоро няколко. И да харесате видеото. И да се абонирате за мен. Айде, до после.